Здравейте, драги приятели! В поредица от видеа с Георги Костов ще си поговорим за някои здравословни аспекти от природосъобразния начин на живот. Здравей, Георги! Здравей, Калина! В първото видео сме определили да си говорим за биоритмите. Точно така. Какво са биоритми? Ами, още с... Нека започнем от по-далечния. Формирането на живота на Земята, нали, в Вселената. Всяка една клетка е била подложена милиони години на въздействие на енергии, влияния, сили, нали, природни. И с времето тия обаче сили, те са периодично повтарящи се. С времето древните, нали, наблюдайки тези влияния на космоса върху нас, върху растителния свят, върху животните, те са установили, че има аналогия между това, което се случва, нали, като вселенско влияние и процесите върху живите организми на Земята. Така че ние като един продукт на природата сме подложени на въздействието на тия влияния от космоса и, как ще разберем по-нататък, те са от съществено значение за нашия природосъобразен начин на живот, защото ние сме продукт на природата най-вече. А ние ще говорим за на природата. Биоритмите, които ни помагат да сме по-здрави и да се прочистваме, нали? Да. И кои са тези, които влияят на човека в такъв аспект най-много? Ами, ние знаем, че, нали, Земята се намира планета от Слънчевата система. Слънцето е, нали, животворяща енергия, нали, която жизнена енергия. От друга страна, Луната пък е съвсем близо до Земята, като спътник на Земята, така че слънчево-лунните влияния са най-засилени. Ние ще разгледаме най-вече влиянието на Луната, то е по-застъпено. Слънчевото влияние, с две думи да кажа, нали, през този космически вятър, както го наричат, или електромагнитен, нали, вятър, който формира цялото това електромагнитно поле и всички тия енергии, нали, между планетите, той периодично сменя поляритета си, да кажем. Прикосявайки Земята, нали, пространство, превъртението около Слънцето, през около 7 дни се сменя поляритета. Така че когато правим еднодневни въздържания, примерно от храна, затова е хубав този седмичен цикъл, 7 дни да бъде. Избира си човек един подходящ ден. Кой да си изберем? Аз си избрах петък. Избрах петъка, учител е дал петъка. В християнство го има и сряда, и петък. Mm-hmm. Така че на кой както ми е удобно. А сега сме в края на януари месец. Да. И какво е важно да знаем сега за предстоящата година? Как да се съобразим с биоритмите, които предстоят, за да по-лесно да сме, да прилагаме процедури, да имаме по-голяма ефективност и да сме по-здрави? Ами, много хубаво, че става края на януари, защото точно сега започва един период. Значи има значение, нали, цялата тая последователност от действия за прочистване на организма, кога да се извърши, в какъв период, нали, във времето от годината е най-добре да се извърши, за да има максимална ефективност и минимум дисхармонии да има в човека. Минимум усилие, максимален ефект. Ние сме подложени, нали, на тия влияния, ако, както каза руския изследовател на биоритмологията Чижевски, ние сме като за Вселената, ние сме като някаква трещица в океана. Нали. Ние се повлияваме от всички тия космически въздействия. От другата страна пък, ние сме Вселена за микроорганизмите в нас, в нашите клетки. Всичко това, нали, нещо се пропива. И ако ние знаем за тия биоритми, ако може, ако то може, от нас зависи, ако се съобразим с тях, един вид, знаеки посоката на вятъра и къде искаме да отидем, се опънем платната по правилния начин. Да. Ще използваме природните сили. Вървим ли срещу тях, ефект е нищожен. Да. Някога е противопоказно дори, както и ще го разбере. Аз знам и за примера, че примерно, ако не следваш биоритмите, е все едно да сееш домати през зима, през
есента. Mm-hmm. Тоест не е подходящо време. Всяко време си има определените за това точно действия. Точно така. Наблюдаваме във времето. Вече от съвременните учени е доказано, нали, това влияние, нали, които древните са по емпиричен начин, нали, чрез наблюдение, нали, трупан опит в времето, са забелязали тия закономерности. И в... Нека първо започнем от годишните така цикли, да кажем, периодичността на органите. Всеки един орган от човешкото тяло или система от органи, те са свързани по двойки, има период, когато е в апогея си, когато е силен, примерно този орган. И в такива случаи е най-добре да се правят по-екстремни натоварвания на този орган, примерно за прочистване, било за операция. Тогава ги понася организма по-лесно. Тогава този орган, той енергийно е по-силен, и кръвоснабдяването е по-силно на органа и въобще човек се справи с много по-малко дискомфорти. И, примерно, тази последователност, нали, която е желателно да се спази, започва, лесно всеки може да се определи вкъщи, започва от новолунието, сега от китайската нова година. Mm-hmm. Първоначално е активността на черния дроб и жлъчката. Тоест сега предстои... Сега предстои, нали, черния дроб, февруари месец, след новолунието, mm-hmm, да влезе в период на повишена активност. И този период е 72 дни. Следващия момент вече 18 дни се добавят за слезката, за стомаха. Следващия период, примерно след черния дроб, аз не ги помня примерно, mm-hmm, идва ред на белия дроб 72 дни, да кажем. Може и да греша в последователност, да, но го в книгите. Пак 18 дни, примерно, имаме слезка. След това имаме сърце и тънки черва и т.н. След това имаме дебело черво. Но винаги тия 18 дни пак се добавят, нали, между органите след... Нека да се изразя по-точно. Значи почваме с черния дроб, 72 дни, 18 дни слезката. След това имаме дълака, нали. След това имаме белия дроб, 72 дни активност, след това пак имаме слезката. След това идва ред на сърцето и тънките черва, пак слезката. Дебело черво, пак слезка 18. И накрая са бъбреците. Да, ние сега всъщност още сме в бъбреците. Да, сега точно още сме в период, когато завършва, нали, тая лунна година, този лунен период, когато са силни бъбреците. Когато бъбрека е силен, той тогава може да се натваря, нали, на някакво по-интензивно въздействие. Не случайно миналата година, точно януари месец, след един сух пост, както знаеш, природата реши, аз отървах от бъбречен камък, без да знам, да подозирам, че съм го имал. Да. Добре, това е основното по месеци. А как седи в един месец? В един месец подходящите периоди, mm-hmm, кога са. Значи вече това се определя от фазите на Луната. Знаем, че при новолуние, нали, когато погледнато от Земята, Луната и Слънцето са в съвпад, от едната страна на Земята, при покрити, нали, тогава Луната не е виждана по време на новолуния, тя е в лъчите, нали, на Слънцето. Това е началото на лунния месец, който трае 29 денонощи и половина. Това е фактически завъртането на Луната около общия център на тежестта между Луната и Земята. Защото има един друг цикъл, но нас този цикъл на Касай сега, който ще разгледаме от 29 дни и половина. Какво се случва, когато примерно Слънцето и Луната са от едната страна на Земята? Техните въздействия върху Земята, тяхното гравитационно и енергийно, нали, влияние в тандем, защото те са от едната страна. И образно казано, ако примерно те влияят, тая гравитация влияе на приливоотливните вълни, нали, на океаните. Които са огромни. Които са огромни. Естествено, предположим, че и няма как да не влияе на нас. Няма как да не влияе на течности в нашия организъм. Нали, а ние сме, грубо казано, две трети течност, поне така се раждаме. Mm-hmm. И когато, нали, започва този период след новолунието, т.е. наречената първа фаза, докато Луната застане на 90 градуса спрямо първоначалното си положение, спрямо Слънцето, нали,
това е те наречената първа фаза, нали, тогава вече при новолуние един вид ние имаме максимално разширяване следствие на гравитационните сили. По време на първа фаза, нали, около 7 денонощи и 4 десети, започва свиване. Значи течностите, организма ми, ни идва течност, движението на течности и на енергията навътре. Значи това не е подходящ период за чистене. Mm-hmm. Той е период, примерно е подходящ за изчистване на кожата, да кажем. Подходящ е за случай, когато човек иска да приеме нещо в организма, не да отдаде нещо. Примерно за някои терапии, при които трябва чрез кожата да се просмучат определени елементи. Или за билки е добре, mm-hmm. примерно за чайове, нали, за такива терапии, когато трябва да се вкарат в организма градивни елементи. Следващия етап вече е, нали, когато Луната застане на 90 градуса спрямо Слънцето, гледано от Земята, това е една четвърт, нали, на Луната. Тогава в този ден, когато е четвъртинката, е добре да не се предприема нищо ново. Значи, новите неща се предприемат на новолуние. Mm-hmm. В този ден става смяна на посоката на въздействие. Нали. Първият път имахме, нали, да кажем, при новолунието, когато наближава новолунието, все едно всичко в нас се разширява, стига максимума при новолуние. Първа фаза почваме да се свиват нещата, но там нататък, когато Луната тръгне вече да застава противоположно на Слънцето до пълнолунието, нали? Един вид, това въздействие е двустранно. Слънцето от едната страна дърпа, Луната, образно казано, Луната от друга. И точно на тая четвъртинка, както и на три четвърти, при този преход е добре човек да не предприема никакви стъпки нови. Значи добрия момент за прочистване е втора и четвърта фаза на Луната. Няма смисъл да коментираме, нали, трета и четвърта по-отделно, тъй като те са аналогични на първа и на втора. Mm-hmm. Сега, тук, което е важно за втора фаза и за другите фази, че всеки пък орган от нашето тяло, той е активен, примерно, в определен на част от някоя фаза. Например, сега предстои за черния дроб. Масово е известно, че трябва да стане по пълнолуние, но според биоритмологията е малко преди пълнолунието. Това е втората третинка на втора фаза на Луната. Втората третинка на втора фаза. Да. Значи разделяме тия 7 дни, примерно, които се парат за втора фаза преди пълнолунието, което сега предстои примерно. Да. И когато човек иска да направи, нали, да, прочистване на черния дроб, то ще бъде февруари, там кога се случи пълнолуние, март, април, месец, както се случи. Втората третинка е най-подходящия период. Да, съм чел някъде да казват 2-3 дни преди пълнолуние. Ми точно, то 2-3 дни преди пълнолуние започва, да, долу-горе. Да. 7 дни е фазата на Луната. Mm-hmm. Разделяме го на 3 части, долу-горе. Това подпомагаме. Ние да го направим преди пълнолунието, няма да е толкова фатално, нали? Ако се случи по време на първа фаза, когато организма иска да дърпа навън, ние искаме да изкараме нещо навън, образно казано, пикаем срещу вятъра. А в такъв случай, кога е добре да започваме гладувания? И кога да ги завършваме? Ами, за гладуванията зависи от периода, нали? Mm-hmm. По принцип. Ако става въпрос за еднократни въздържания от храна, има едни дни, които древните са забелязали, които естествено и съвременните учени вече, нали, са ги уточнили тия влияния, защо и как се получават. Това са те наречените дни Екадаши. Това са 11-ти ден от новолунието, броен, 11-ти лунен ден и 26-ти лунен ден, той е 11-ти ден от пълнолунието, следващ, нали. Това са Екадашите и следващия удобен момент, той е най-добър за сух пост пък. Денят на двете тръби, символизирайки двете от точни тръби на организма, нали? Дебелото черво и пикочното система. А той кога система. Е? Той е 14-ти лунен ден, съвпада, нали, в 11-ти и 14-ти лунен ден, те се случват във втора фаза на Луната и съответно 26-ти Екадаш, той е пак в четвърта фаза на Луната. Тоест, четните фази са подходящи за детокс. Да.
при еднократни дни, е по-добре да си изберем някой от тези дни. Ако пост е сух пост, нали, без вода, най-добре това да бъде когато е за първи път или ако го правим редовно, по един ден да се бъде денят на двете тръби. Mm-hmm. Ако вече имаме по-продължителен пост, тогава е добре да така да съобразим дните, че по-голяма част от дните да съвпада в подходяща фаза. То си е логично. Да, да. Ако искам да гладувам 5 дни, ще бъдете изцяло във втора фаза, примерно. Ако са 10 дни, ще ги разположа така, че 7 от тях да са в, в подходяща фаза и 3 в следващ период. Да. Хубаво е да се създаде един ритъм такъв, защото организма свиква. Нали, това е. Знаем, че маратон се стигат надалеч с ритъм. Те не стигат с къси спринтови, почивки. Нали. И този ритъм, когато свикне организма, не сме подложени, нали, знае се, че той е лунен цикъл, той управлява, нали, цикъл на жените. И когато стане едно завъртане, един лунен месец, ако мине, нали, когато човек иска да се откаже от вреден навик, той трябва да го започне, примерно, най-добре на новолуние. Проблема е от пиковите моменти. Проблемните дни са точно тия, примерно, дни, когато луната застава на 90 градуса, едната четвърт, три четвърти и срещу положено пълнолунието. Пълнолунието е и по друга причина, нали, такъв критичен момент, защото енергията е на повърхността, нали, и човек лесно може да я разпилее. И затова трябва да бъде малко по-внимателен в тия дни. Психолозите, нали, са доказали какви неща се случват и по какви причини, как влияят, нали, тези енергии, когато са на повърхността, нали, излезе на психиката на хората. Тогава, за съжаление, стават най-много самоубийства, грабежи и т.н. А къде може да прочетем повече и да ги видим тези... Ами на българския пазар, аз понеже чета на български и на руски, Геннадий Малахов издава периодично книги, има една полезна книга «Биоритмология». Всяка година издава книги «Календар на здравето». «Календар на здравето» за всеки ден от годината. Аз лично за първи път се запознах, там има много така интегрална, по-обобщена информация за още полезни практики в една книга на Здравен център Даре, енциклопедия Здраве. Те са няколко части. Първа или втора част има полезна информация по темата за влиянието на ритмите. Ти накрая искаш нещо да добавиш? Аз мисля, че моите въпроси приключиха, горе-долу се ориентирах. Ами това е в обща линия. Хубаво е да би било добре да се спазят тия неща, защото ние впрягаме природните сили да ни помагат. Ние сме продукт на природата. И аз забелязвам, че никъде, нали, защото живеем в такъв комерциален свят, нали, предлагат се много продукти, нали, никой обаче аз сега нямам случай да отида някъде на спа център и да ми каже някой петка не върни за днес е четвъртък, нали. Съобразявайки ги тия неща, ние постигаме много по-голям ефект с много по-малко усилия. Да. Добре, благодаря, Георги.